Продължаваме разговора с нашия гост Георги Георгиев по темата безплатен онлайн маркетинг. Възможно ли и как работи схемата? Възможно е, като най-важното, може би, което се очертава тук е, че вашата фирма, вашата марка или продукт застава срещу своите събеседници, срещу клиентите си и изгражда едно доверие от тях, като говори и комуникира с тях. Това са чрез инструментите, които изброихме, като Фейсбук, като имейла, като доброто позициониране в търсачките. По този начин вие заставате, знаете, ние като потребители, аз и вие, ни отнема една минутка, когато ни потребва нещо, да влезем в Google, да го попитаме, трябва ми еди какво си, веднага ни излиза. Това е нещо, което ние може да направим безплатно. Най-лесно е да влезнете и да попитате някой от приятелите си, като му изпратите имейл или като го попитате във Фейсбук, необходимо ми е еди какво си, или да потърсите просто продукта там и да видите какви са отзивите за него. Тази онлайн репутация се изгражда с редица инструменти и тактики, които може да предприеме една фирма, за да го направи това. И е много важно, всеки мисли, че може да го направи, но всъщност има много десетки, дори стотици детайли, които трябва да се изгладят, за да се постигне това нещо и за да може да се направи наистина добро име и да застанете по добър начин в интернет, за да ви разпознаят като добър продукт или като добра марка. По-лесно да достигнат до вас, по-лесно да купят вашия продукт. Това звучи доста добре, но в крайна сметка как се изгражда доверието на потребителя? С комуникация. В интернет. Без да си пипнал продукта, без да си го видял. Това е идеята, че може да се довериш на други хора, които са го направили вече. Като един добър инструмент за това нещо, примерно е блогът, който може да се прикачи към вашия сайт или да присъствате чрез блог. Там вие може да пишете за вашия продукт, за хора, които са написали вече отзиви за вашия продукт в интернет, като избирате, то не всъщност избирате, показвате добрите мнения за вас. Или ако има лоши, вие комуникирате с тях, питате какъв е проблема. По този начин хората виждат, че вие желаете да изгладите нещата, че вие сте фирма, на която може да си има доверие, която не прикрива лошите си черти, а се опитва да ги изглади. Аз, примерно, бих се доверил на една фирма, която ми казва, да, нашия кашкавал не е перфектен, но ние виждаме, че нещо не е наред, се опитваме да го оправим. И аз, когато отида в магазина на следващия ден, ще знам, че те са приели лошото мнение, оправили си кашкавала, примерно, добавили си повече мляко и аз мога да го опитам. Взимам го, опитвам го, харесвам и започвам да го потребявам. Знаете обаче, че комуникацията в интернет е нож с две остриета и немалко фирми се провалиха. Именно в интернет. Явно не са знаели достатъчно добре как да го направят. Явно има детайли и моменти, в които те се провалят, които те могат да избегнат. Кои са детайлите? Кажете ни. Примерно най-лошата практика, което може да се случи и което го правят много фирми, е да говорят остро на хората, да прикриват техните мнения, да изтриват примерно лошите мнения, да показват само добрите, сами да се хвалят. Хората вече са умни, потребителят е умен и иска да му се говори като на умен човек. Никой не иска вече да му се говори, ние сме най-добрите, ние сме уникалните, вие с наши постигнете абсолютно всичко, защото всеки знае, че не е така. Но какво се случва, когато една компания реши да урони престижа именно в интернет на друга компания, защото са конкуренти? Тогава какво става? Това личи пред хората, личи когато има ни такива платени хора, които се опитват да уронват. Това личи винаги може да се обори. С 2-3 въпроса, които да са абсолютно публични, може да се достигне до момента, в който потребителят отсреща, който е нелоялен, проличава, че той всъщност е друга фирма конкурент или не е просто клиент. Вие имали ли сте такива случаи и как сте реагирали? Дайте ни примери. На мен лично не ми се е налагало да работя по този начин, но ни се е случвало да говорим с хора, които целенасочено се опитват да подронят авторитета ни, без дори да знаят за какво става въпрос, без да знаят каква е идеята, без да вникват в това нещо. Просто те се наричат в интернет хейтери. Просто на база завист или невъзможност се опитват Той самото име си подсказва на тази група хейтери. Да. Хора, които мразят всичко, всеки може би. Това е някакво течение в интернет и между другото се забелязва една много силна активност от страна на хейтерите в различни форуми. Това е най-силната група. В България се оказва, че по-лесно е да не харесваш, колкото е да харесваш. Но това също го знаят потребителите и го виждат. Затова, когато имате положителни мнения и насърчават комуникацията, и за една фирма, която извлича положително мнение и създава положително мнение в интернет за себе си, всеки има добро мнение за нея. Защото когато влезете в интернет, потърсите името на някоя фирма или някакъв продукт, винаги очаквате да видите негативните работи. И когато в тези негативни работи се очертае нещо положително, вие създавате по-голямо доверие към него. И ще го
ще го потребяват. Да не давам примери, защото може всеки да се десети за какво става въпрос, но наистина сред морето от такива негативизъм, когато вие започвате да изпъквате с подражатели и хора, които ви подкрепят, вие се позиционирате добре и ще имате все повече. Ако говорим чисто за практически приложения, споделете ни вашия опит в тази насока по отношение, да речем, развитието на един уебсайт. От какво има значение, когато се прави този уебсайт, цветове, позициониране на отделните бутони или какво? Разкажете ни за комплексни. И затова семинар, който организираме е в 2 дни, затова има 10 лекции, за които може да ви научат как да комбинирате тези неща. Дизайн е много важен, както и позиционирането на всички бутони, текста в него, как ще се прочете, как ще се намери информацията, дали тя ще е достатъчна, дали няма да е достатъчна, дали ще се поднесе по начин, който първо трудно ще се разчете от търсещите машини, вие въобще може да не стигнете до този сайт. Второ, вие попадна веднъж на този сайт, дали ще получите достатъчна информация, за да ви заинтересува, и дали това нещо ще накара хората да потребяват вашия продукт, или по-скоро ще кажат, това е нещо непрофесионално, или тук ме натоварват, аз просто ще се насоча на някъде другаде. Комбинацията от цветове, комбинацията от комуникация и действия, които ви кара сайта да правите. Имате ли някакви изследвания в тази насока? Имаме, да, на семинара също ще бъдат представени много. Нищо, кажете ни предварително, за да запознаем зрителите. Първо нещо много важно е, когато имате уеб страница, много е важно да знаете хората къде ще се насочат, къде попада първият им поглед. Вие като отворите една уеб страница, първият поглед попада централно пред вас и започвате да четете, ако има текст, F-образно. От ляво надясно и отгоре надолу. Това означава, че там ще е най-важната информация. Или друг пример е, първо както е нашия семинар, за нас е важно хората да дойдат на семинар и да научат ние какво правим. Затова е много важен за нас е бутона "Регистрирай се". Той стои точно там, където ви казах, и е с различен цвят, за да се забелязва. Лилав ли е? Ето, аз го виждам. Не е лилав, а като се кликне върху него, става цикламен. Да, сменя се цветът, за да привлече допълнително внимание, когато това нарочно сте го избрали да бъде по този начин. Това е един от малкото трикове, които е много важен всъщност. За да не се пропусне. Какви са другите способи? Вирусни кампании, реализирани в България? За какво става въпрос? Това поне го прочетох от вашия сайт. Вирусния маркетинг, да, вирусните кампании. Това е нещо, което се разпространява само между хората, както един нормален вирус, както подсказва името. Много често това са клипчета. Знаете, вие ако изгледате едно клипче, ви хареса, веднага ще искате да се похвалите с него и ще го публикувате първо във Facebook, за да го видят всичките ви приятели. Или се обадите на най-близката ви приятелка, за да кажете, ето гледах на много яко клипче, гледайте го. Има други способи, които карат хората да гледат такива клипчета, да ги споделят помежду си, да говорят за тях. Един продукт, заговорили се за него, след това знаете, че е много по-лесно. Това е един вид реклама, която вие няма да платите нищо за нея. Добре, обаче тази клиентска маса всъщност да остане и лоялна към продукта, не само да бъде привлечен в началото. Това вече зависи от продукта ви. Нашата работа е да ви научим вие как да направите това нещо, да влезете на хората в устите, да го кажем, и да започнете да ви потребяват, да купуват вашия продукт. Вече от тук нататък много е важно вашия продукт какво качество има и след това как ще накарате хората да останат лоялни към вас. Като това също може да се направи в интернет. И това, което вие правите за тях. Вие организирате семинари. Какви компании се възползват от тях, от вашите знания? Всякакви. Идеята ми е, че има голяма гама. Ние първо организираме семинари не само за интернет маркетинг, а и за организатори, за събития, имаме един кариерен форум, който предстои през декември месец, което означава, че ние обхващаме голяма гама. Повече средни компании, малък бизнес или напротив? Основната ни аудитория е малък и среден бизнес, управители на малки и средни предприятия, както и маркетинг менеджери, ивент менеджери, на HR менеджери на големи компании от България. Като може да се похвалим, че обхващаме доста голям брой компании, големите почти всички, от малките, които имат интерес, са отворени към това нещо, защото е много важно да се обучава и да се развива. Бизнесът върви много бързо. Най-често се обръщат към вас? Абсолютно всички сектори. Специално всички, интернет не бъдещето, ами настоящето. Всички вече са обърнати към интернет. Може би тия, които продават най-много, търговските компании. Всички имат нужда от продажби. Да, всеки продава. Да, дори или идея, или стока. Индустрия или машиностроенето, което предполагате, че не е необходимо и че е B2B бизнес специално, дори те присъстват в интернет и държат да присъстват там. И те се интересуват, и те присъстват. Но най-активни са бързооборотни стоки, нещата, които са по-лесни за закупуване, които са импулсивни.
Благодаря ви за това участие. Някои от тайните на безплатния маркетинг разкри пред нас Георги Георгиев, маркетинг менеджер на консултантската компания Web & Events.